Това ден продължава, уважаеми зрители, със следващия ни гост, кандидат народен представител в 7-ми многомандатен избирателен район Габрово и кандидат за евродепутат Димитър Гърдев от Има такъв народ. Здравейте, господин Гърдев. Здравейте. Често нашите зрители са ви срещали в нашите ефири като международен анализатор, наблюдател. А сега обаче отново влизате в битката, не за първи път, уточнявам, бяхте и депутат, председател на Комисията по външна политика. Въпроси, да. Защо продължавате да искате да бъдете част от активната политика? Не знам, човек като вас не се ли разочарова в някакъв момент и да си казва за какво му е на човек с друг опит, експертиза, да влиза пак в активната политика? Тази експертиза наистина е ценна, защото пред България стоят много сериозни въпроси, които са свързани с общата европейска политика. И с външната политика, и с това, което става в региона, с сигурността, с войната в Украина. Това са неща, които са моя специалност и като професионален дипломат, и като политически анализатор, и като, както споменахте, депутат, председател на Комисията по външна политика и председател на нашата делегация в Съвета на Европа. Аз виждам моята дейност и моята експертиза като полезни, конкретно вече в тази сфера от няколко години, така че за мен няма дилема защо трябва да го правя. Виждам нещата, които наистина могат да бъдат постигнати и сме постигнали като политическа партия. И това е политическия живот. Да имаш участие в парламента, в политическата активност, която ти даде възможност последствие да тези неща и твоите приоритети и на партията, разбира се, да бъдат превъплатени в реални действия. Нормална политическа работа. Кампанията как ви изглежда? И вас да попитам, изобщо смятате ли, че вече се развива в посока на същински кулминационен момент? Особено след скандалите, които се заформиха преди ден, с записи и така нататък. Аз лично смятам, че тази кампания, която в момента предизборната навлезе в тези размени, нали, на удари, за мен лично, между другото, аз не съм много доволен, защото се затъмнява европейската тема. И някакси европейските избори притопяват. И това, което... Да, чисто и просто много от хората обръщат внимание на скандалното, на това, което е наистина ежедневното, не че не са си го заслужили, нали, това, което излиза, никой не ги е карал да ги казват тези неща, но за мен е важен този избор, защото правим избор веднъж на 5 години за нещо изключително сериозно. Европейския парламент, хората трябва да разбират, че той приема директиви и регламенти, които имат пряко въздействие върху законодателната рамка на страните членки. И като депутат в Народното събрание, и сега последно като съветник на парламентарната група, виждам много ясно как огромно большинство от закони, някой беше ги числил над 70, на българското законодателство идват следствие на промени и регламенти от Европейския съюз. Така че това е много важна позиция. България да има своя глас там, да бъдат отстоявани националните интереси още на приемането на тези регламенти и директиви, защото аз смятам, че нашата партия Има такъв народ ще промени изобщо концепцията за участието на евродепутатите в Европейския парламент. А именно, много ясно трябва да се каже, че България не е придатък на Европейския съюз. Тук, на тези географски ширини, Европейския съюз. Българските граждани са европейските граждани. Тяхните интереси трябва да бъдат защитавани толкова и със същия жар и с същата стойност, както интересите, да кажем, нали, в Франция или Нидерландия, защото това е Европа. В края на краищата тя е обща и трябва да върнем точно това, което беше началото на Европа. Ако обаче се върнем назад и чуем думите на досегашните евродепутати в кампаниите, в които те са се борили за доверието на избирателя, сигурна съм, че ще чуем същото. Колко обаче простичко е това да се случи? Защото по време на кампания чуваме прекрасни неща, обещания, дори ние се заразяваме с този оптимизъм. Обаче не е толкова лесна задачата след това. На фона на бройката и евродепутати, които има България. Да, разбира се, но нека да не броим бройката на България, тези 17 депутата. Не казвам, че това трябва да е причина, за да не ни се чува гласа в никакъв случай. Каква е стойността на депутатите? И какво те имат не само като програма, а като разбиране за работата в Европейския парламент и като начин за действие за отстояване на българските интереси. Вижте, нормално и съвсем естествено се търсят съюзници и от други държави. Съвсем нормално да се работи активно в политическите семейства, към които българските депутати ще се причислят. Ние се причисляваме към консервативната група в
и в Европа, и в света, и в Европейския парламент. Трябва да знаем точно и ясно какви са задачите на този парламент, а те, директно ще ги кажа, са няколко следствие от предизвикателствата, които Европейския съюз има. Добре. На първо място... Моля ви набързо, защото времето тече, ми се иска да чуем конкретно вашите като кандидат евродепутат. Те са обосновани от това, което и сега ще кажа. Пред Европа има много сериозен проблем. Това е сигурността и сигурността на европейски. Това е и ваш приоритет. Естествено. Бюджета. Това, което наблюдаваме вчера... Какво имате предвид за сигурността? Извинявайте, да се спираме едно по едно да, по приоритет. Европейския съюз трябва да бъде адекватен на това, което случва на европейския континент. А именно, тук се води една война, която е най-голямата след Втората световна война. С огромен потенциал да бъде разширена. И за това инициативите... Европа трябва да се върне в тази война със свои предложения и със свои инициативи. Виждаме, че от началото на агресията Европа изчезна. Турция предлага формула за мир. Китай предлага формула за мир. И затова на първо място наистина активността на Европа трябва да бъде изключително засилена и ефективна. Бюджета. Ние в момента виждаме от вчера как започват такива разговори. Урсула фон дер Лайен поставя нови условия. Къде е България в този бюджет? Бюджет е на Европейски съюз. Най-важното за нас е общата селскостопанска политика и кохезионната политика, където се предлага да бъдат урязани. Това е абсолютно недопустимо. България е един от най-големите получатели на средства по тези програми. И българският национален интерес, кохезата, знаете, това е транспорт, екология, но и регионите са там. И задължително ние трябва да търсим съюзници от Полша или други държави, които също са в нашето положение. Конкретни задачи, ето давам ви. Другото, което е разширяването. Разширяването е приоритет на моята партия. И то... Разширяване на Европейския съюз. На Европейския съюз, да. И ние това много към Украина ли ясно... гледате в момента, казвайки това? И към Западните Балкани също. Защото само благодарение на Има такъв народ беше защитен българския национален интерес и интереса на българите, които се чувстват българи в Република Северна Македония. Това категорично мога да кажа, че само единствено благодарение на нашата позиция. Защо само заради вашата позиция? Защото ние бяхме категорично против Република Северна Македония да бъде пусната без предварителни условия, без да бъдат защитени в Конституцията правата на българите. Тук мисля, че ще се включат в тази битка още други формации български, имам предвид като партии, разбира които се, кажат това е нормално. И заради нас, и заради това нас. Това е нормално, да, но в крайна краща ние имаме конкретен резултат, да, който може да се види и нашата позиция е напроменена. Но и за разширяването, което вие споменахте, добре, ако бъде приета Украина пред сегашните правила на Европейския парламент, тя получава една шеста от бюджета. Какво ще правим с европейския бюджет? Ще го раздуваме с дългове, ще урязваме програми, както споменах, важни за България. Зелената сделка. Абсолютен провал. Тук беше сложена идеология, която изпревари е технологичните решения. Конкретно за България. Отлагане на затваряне на тецовете, тя сколко... самата самия Европейски съюз вече вижда, че това е провал и започва, нали, предоговаряне. Ще има ли крачка назад? И абсолютно категорично, защото Европа изостава. Изостава от конкурентните си центрове. Съединените щати направиха само една промяна на своето законодателство и изтеглиха всички, по-голямата част от европейските фирми за производство на електромобили там. Китай навлезе остро на европейския пазар, защото се оказа, че е най-големият производител на батерии. Когато Си Цзинпин дойде в Европа, ме беше поставен въпроса от Макрон за китайските батерии. Той каза, да, благодаря, заповядайте, но заедно с нашите автомобили. Отворете пазара. Ето неща, които нашата енергетика, засегнатата държава с 40% производство на електроенергия, неотчетено при преговорите, Полша 80% от тецове и си намери своето място, отстъпки, дерогации. То това нещо категорично. Тоест ще инициирате предоговаряне на зелената сделка за България. Ние ще подкрепим, ще търсим абсолютно всички съюзници в Европейски парламент. Изборих предоговаряне всъщност възможно ли? Извинявайте, че... възможно е нови... Вижте, всеки един регламент подлежи на предоговаряне. И този регламент, който е поставен и който се вижда, че не работи, абсолютно категорично има си такъв се променя. Механизъм. Не е просто на приказки да ни се другото, обещава което е миграцията. Миграцията е много важен проблем за България. И да завършим вече този с този пакт за миграция, който се предлага, той беше гласуван, има 2-годишен период. България категорично трябва да отстоява своя национален интерес, да не се струпат на границите ни огромно количество мигранти. Не е само това за връщането на тези мигранти, които евентуално, нали, по този пакт, за този механизъм за солидарност. Добре, но пред България е поставен въпроса за отговорност. Външна граница на Съюза. И солидарност – нула.
Затова това съотношение и баланс трябва да бъде променено. Добре. Броени минути ни остават доста малко до финала на разговора. Ето вижте, кампанията европейската тема чухме. Не отсъства, не. Ето да, в нашата история не отсъства. Основните си приоритети казахте за кандидатурата си за евродепутат. Три приоритета, конкретно и по-накратко, ако може. Разбира се в конкретика, защото ще ви попитам за националния парламент. Но и пак сме прагматични и пак на базата на здравия разум. Те са повече, но основните, да, които да, са е. Категорично промяна на тези абсурдни изменения на законите, които бяха направени в Конституцията. Видяхме, че не работи. Какво? Парламентът ще инициирате поред разбира се, друга подправка? Те вече абсолютно подправка, казвате, да, да, не само. Вижте, когато изпаднах в състояние на служебно правителство, всеки ден парламентът променеше това, което бяха предложени от глобките. И сега какво искате да върнете предишното положение в Конституцията? Или... Вижте, първото, което трябва да се произнесе, Конституционния съд. И ще видите какво ще излезе от там. Именно, разбира се. Затова говорим, нали, за бъдещето. А за нас е изключително важна политиката, социалната политика, която е насочена към преодоляване на демографската криза. Ние имаме конкретни закони и предложения за поддръжка на раждаемостта, за подкрепа на младите семейства, за подкрепа финансова на инвитро процедурите. Неща, които в земеделието, закон за браншовите организации, категорично задължително, какво е това, което в момента не се случва. Какво имате предвид България... за браншовите организации? Вижте, цялата земеделска политика беше изменена и то пак следствие, между другото, на европейски финансирани регламенти, и България от производител на зеленчуци, плодове, изведнъж се провърна в производител на само единствено на зърно. Защо? Защото зърното е борсова стока, стои 2 години, в силозите може да бъде търгувана на борсата и между другото от други фирми извън на Европейски съюз. Какво се случва в момента? Случва се така, че браншовите организации нямат място и нямат проява в реалното управление на този сектор. Категорично ние имаме такова предложение, защото на 1 декар площ зърнопроизводителите, това не означава, че трябва да бъде естествено, нали, тази субсидия намалена или урязана, но получава 12 евро. А зеленчукопроизводителите 0,6. Това е абсурд. България е държава, която има традиции в земеделието. Добре. Ние сме учили другите европейски държави. Да обобщим. Първо, промените в Конституцията, какво да се прави с тях, да се изчака, тези промени, да каже Конституционния съд. Тези промени, които бяха приети, са абсолютно неработещи. И оттам да се промени отново Конституцията, така ли? Разбира се, трябва да го регулираме, защото това, което се случи, както споменах, самия парламент се наложи отново да ги променя. Добре. Второто е закон за браншовите организации и всичко това, което ни разказахте за земеделците, и ние видяхме и протести и така нататък. Да, третото е за демографската криза. Четвъртото е категорична защита на хората от Маришкия басейн и изобщо от това, което се наложи като България върху България, като така наречен справедлив зелен преход, който за България не е справедлив, нито е преход, си е чисто и просто само зелен. На финала имате възможността да кажете номера на вашата бюлетина и да се обърнете към избирателите. Бюлетината е номер 1. Както партия Има такъв народ, винаги е била номер 1. Добре. Благодаря ви, господин Гърдев. Успех ви пожелавам и на вас в предизборната кампания. Уважаеми зрители, останете с нас след секунди. Продължаваме с следващата ни тема.